Бета, донеси отверката. Отверката донеси. Влез вътре, донеси отверката. Браво! Дай, остави. Донеси клещите. Бета, донеси клещите. Влез вътре, донеси клещите. Търси къде са клещите. Донеси. Къде? Търси. Търси къде са клещите. Донеси. Браво! Браво! Да? Шишето къде е? Дай шишето. Шишето. Търси къде е шишето. Шишето къде е? Търси шишето. Донеси шишето. Браво! Остави. Остави. Ела. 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 Бета. Търси къде е сопата. Не, чехала донеси. Дай чехала. Бета, чехала дай. Донеси чехала. Браво! Остави, остави. Браво, остави. Търси сопата къде е. Сопата. Дай сопата. Търси. Търси къде е сопата. Търси. Къде е сопата. Търси. Къде е сопата. Търси. Дай сопата. Дай сопата. Донеси сопата. Къде е сопата? Дай сопата, бате. Къде е сопата? Търси. Търси. Да. Браво!